снием или да пръскам или... Не, ти само можеш да съдействаш. Кога каза, кога каза, че не е чистено това и е насоявано? Поне от октомври месец миналата година. От октомври месец миналата година. Сега да видим с бреклинърчето дали може да го разкиснем лекичко и съответно да го почистиме. Малко така на магла. А долу на земята над... И там ще го видим. Сега някой звъни обаче. Чакай само, че не съм го и напомпал хубаво. Е така, можеш само за секунда да ми вземеш. Той ще изчака младежа. Тук където го пробиваме, сега ще го напръскам още малко и ще такова. Просто трябва да го разкисне леко. Защото не мога да е толкова. Ето иначе виж където е по-малко. Той тук ще падне, просто трябва малко да го разкисне, защото е... Но това не е само масло, това е и прах и мърсотия. Да, то е всичко. Иначе ето тук. Ети го и долу, където питаш. Ети го долу, където е по-тънката част. Там пада. Ама това не е за такова, това е за това. Другия, където ти казах, в петицата. Където е концентрат, защото там веднага ще го разтвори. И тук, ама трябва малко по-силно струя. Не знам само. Виж, как го бута. Пробива го, да. А то се вижда даже колко е. Това сигурно има поне 2-3 мм, може и повече да е. Как го, ето, виж, то директно го отмества направо на такова. Отлепи го на парцела. Да. Това си е направо парцел. Колко е дебело. И въпреки всичко го такова. Хубаво безмислител. Така. Иначе ето където са по-малки, такива, по-тънки, нали каквато е, то може да се види. Ето къде директно го пръскаш. Търпението да се накисне малко. Да, няма как да стане без да се накисне. Ето и тук, къде сме чистили. То гледай, направо го отлепя цялото. Смятай какъв слой. Добре.